Вера е малко градче в югоизточната част на Испания. Намира се в провинция Алмерия в региона на Андалусия. Вера е много добре позната на испанците, но много малко хора извън Испания са чували за нея. Ако вие сте чували, знаете защо. Ако обаче не сте, какво точно прави Вера толкова специална? Това е градът с първият нудистки плаж в Испания. Това не е обикновен нудистки плаж, а е целогодишен нудистки курорт. Зона, включваща обществените улици, крайбрежната алея и самият плаж. А хората се разхождат голи и свободни не само на плажа, а и по улиците, в кафетата, магазините, има нудистки хотел и обикновенно това е един от курортите, които са почти постоянно в топ 10 листата за най-добри нудистки курорти в света. Нудистският курорт в Вера обаче не е създаден с предварителен план за привличане на нудистки туристи, а се е развил от само себе си бавно през годините. Плажната ивица в Вера е много дълга и красива, 8-9 км, а нудистката част е северната, първите 2 км, 2 км и половина. Тя започва от ето тези палми там и продължава до толкова, доколкото можете да си представите, че са 2 км и половина по-надолу. През 60-те и 70-те години на миналия век е имало мащабно развитие и застрояване на испанските крайбрежни зони, но точно този плаж е останал пуст и не е засегнат от това развитие. Това, което се случва тук през тези 2 десетилетия, е, че на този плаж попада един германец. Като цяло, нудизма в Европа идва от Германия. Нудистите смятат, че голото човешко тяло е създадено да общува с природата. Те вярват, че дрехите се явяват като вид бариера за тях да осъществят този контакт и затова не се срамуват да излагат голотата си пред други хора. Също така се предполага, че трябва да водят здравословен начин на живот, да се хранят правилно и да имат колкото се може повече контакт с майката природа. Немската дума за натурализъм е Freikörperkultur и е факт, че много от имената на сградите и урбанизациите наоколо имат точно тези букви на табелите си. Когато през 60-те години този германец попада тук, той вижда тази пуста и великолепна плажна ивица, кристално чистата вода, страхотни изгреви сутрин и решава, че това място ще бъде рай за нудистите. Това, което той прави, е да установи плажът като нудистки и също до плажа да направи нудистки къмпинг. Като цяло това е бил и първият нудистки плаж в Испания. Все повече туристи започват да идват на този къмпинг и да се разхождат по плажа необезпокоявани от никого. Това се случва в продължение на много години до 1980 година. Постепенно районът става все по-популярен и през 1989 година първият нудистки хотел в Испания, Vera Playa Club, отваря врати. От тогава все повече туристи от цял свят и най-вече от Северна Европа започват да идват тук и този плаж става тяхна любима дестинация. Не съм сигурна дали това е единственият хотел за нудисти в Испания, но със сигурност това е първият. За да отседнете в него, трябва да сте нудист. Персоналът, който работи вътре обаче е облечен, а от гостите се очакват да бъдат голи през по-голямата част от престоя си, включително на закуска и на вечеря в ресторанта. Хотелът е затворен през зимните месеци. Посетителите на хотела и на къмпинга започват да търсят жилища, които да могат да си закупят наоколо, за да могат да разширят използването на района за повече от 2-3 седмици лятна ваканция. За да се задоволи това търсене, започва строежа на нудистки урбанизации, като първите от тях са Натсан, Вера Натура и Вера Люс. Това се случва през 90-те години на миналия век. Когато е бумът на продаване на жилища в тези новопостроени урбанизации, на много от купувачите не им е казано, че това е нудистка зона. Те си купуват жилища тук и в последствие, когато виждат за какво става въпрос наоколо, ги продават. В урбанизациите има басейни, но те могат да се ползват само ако сте безбански.
Към днешна дата в натуралистката част намират се и хора, които не са нудисти. Тях очевидно нудизма не ги смущава и по някаква причина те си купуват жилища тук, като например цената на жилището. Когато искат да отидат на плаж, просто ходят 1-2 км по-надолу по плажната ивица, където е нормалният плаж. Заради тези хора, в началото на тази година излезе официална информация, че в една от големите урбанизации вече не е задължително да бъдеш гол, за да можеш да ползваш басейна. Докато в другите урбанизации пък се забранява да можеш да наемеш или да си закупиш жилище, ако не си нудист. През 2000-та година развитието и застрояването на нудистката зона продължава и днес, освен 4-звездният хотел, има над 2000 частни жилища, барове, ресторанти, магазини и дори супермаркети за нудисти. Нудизмът също привлича много чуждестранни туристи и тук има като малка немско-холандска общност от хора, които живеят тук само заради нудизма. Този плаж също е считан и за най-дългият нудистки плаж в света, а през 2013 година влиза в рекордите на Гинес, като тук се провежда най-голямото голо колективно плуване с участието на 729 голи пловци. Акцията бива подкрепена от местните власти. Това, което прави Вера Плая уникална за нудистите, е, че е зона, която не е строго отделена от останалата част на света. Общо взето тя свършва там, където спрете да виждате голи хора. Уникална е също и защото няма някакъв клуб, компания или организация, която да е собственик или да контролира зоната по някакъв начин. Тиха, спокойна и слънчева зона за почивка. Ако сте нудист или поне ако нудизмът не ви смущава, това е дестинация, която си заслужава да се види.